А Бойко Борисов задържан ли е в чужбина? Аз казвам, такава информация няма в службите. Къде са ти разследванията, примерно по високите етажи на властта? На бивши, на... Да видите какъв материал от партньорска разузнавателна централа. Те уведомяват, се подготвя атентат по мен. И поръчител е Ахмед Доган. В официалния документ. Нито един министър няма осъден, нито един висш политик. Ти беше Емилия министър. Масларова имаше дело. Знаете, тогава бяха Скълъпихте едно дело, не ми обясняйте. Чел съм делото, вие поемахте властта, имахте нужда от така да се покажете. Какво направихте? Знаете ли какво стана с живота на няколко Знаете човека? ли какво стана с това дело? Само да ви кажа. Знам, аз съм адвокат по делото. Трябваше да влезе, обаче беше иззето това дело и беше дадено на Софийска градска прокуратура. Има ли такива телефонни обаждания, телефонни правосъдни подходи? Знаете ли за такива? Не знам. Какво имаш предвид? Някои дела съм чувал, че се решават с дигане на телефона. Два пъти ви пожертваха и пак продължавате да ги подкрепяте. В какво ги подкрепям? Аз съм откровен в разговора, който водя. Защото не искате да кажете нещата, които знаете. Вие знаете много неща. Вие бяхте втория човек в държавата, бяхте до Бойко Борисов неотлъчно. Последната практика, в която ви вкара, е да си измие ръцете с вас. Аз сам си тръгнах от ГЕРБ. Така ли? Точно така.